Тогава стискам в юмрука си малко стъклено топче. И започвам да мисля за топчето. А то започва да расте в юмрука ми. Все повече и повече. Достига размер на планетата. Ръката ми обаче си остава същата. И не изпитвам болка, а изпитвам лугава сласт от несъразмерния юмрук и топчето планета. Преди да имам стъкленото топче, държах в ръцете си момиче. Дребно момиче с големи гърди и тънки плешки. И резултата беше същия. И кога ви запознах? Кога успяхте да се нарисувате? Траур с бяло бедро. Порнография. Сантиментална порнография. Чудна работа. Уж си нормален човек, като вземеш четката, също като оне, дето... Уж си нормален човек, като вземеш четката, също като оне, дето на дневна светлина не можел да се задейства като мъж. Та и ти... Не дей рови, нямам. Та и ти, като вземеш четката, за да се задействаш като художник, все нещо трябва да ти е особено. Я обстановката, я темата, я обекта. Не тършувай, казах ти, че нямам. А истината е, че рисувате всички тия актове, скърби, мъки и вдовици с разголени крака, за да предадете лицемерна форма на най-примитивните си желания. Точно това наричам аз инстинкт на бездарието. Да търсиш пикантни или остри драматични сюжети, дано те със собствената си сила предадат мощ на картината. Стига вече. Така де, изпочупи ми всичко. Ето, напи, трови се, прави каквото искаш. Кощунство, гледай къде е скрил. Поне да имаше нещо в нея. Обрах ти целият буклук за няколко мизерни капки. Кощунство, да използва главите на гръкоримските шедьоври за скривалища. Щел съм да се отровя. Знам аз за кого те е жал, за коняка те е жал. И все пак не мога да не призная, че има някакъв уют сред тия голи женски тела. След това мирис на бои, на терпентин и не знам какво. Завиждам ти, че така можеш да си барикадираш в този илюзорен свят. Като че извън времето, който обявяваш за собствен и неприкосновен. Слушай, дай сега да говорим сериозно. За оная там голата съм ти намерил клиент. Само трябва да я обърнеш обратно, да не бъде в гръб. И продажбата е осигурена. Виж за това. Много е голямо това нещо, бе. То не може да мине през никаква врата. Я дай един нож. Ще изрежеме жената. 3 стола продаваме отделно. Само ще прибавиш една масичка да ги комплектуваме като гарнитура. Отде да ти намеря човек, който да харесва едновременно и столова и вързана жена, освен това. Вместо една продаваме 2 картини и взимаме двойно. Ами това? Кое? Какво ще го правим? Кажи де. Това съм аз. Аз ли съм, бе? Ти си. И защото за такъв идиот никой няма да даде пукната пара, затова ти го подарявам. Какво? Какво млъкна? Не можеш да се познаеш ли? Ами как ще се познаеш, когато съм те нарисувал трезвен? Я кажи нещо повече за нея. Нали вече ти казах, буклук? Не, бе. Не е за картината. За модела? Защо? Питам. Актриса.